Слава да бъде и на името Ти, Всемогъщи Боже, и събрани сме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос, и Те молиме, погледни на нас през кръвта на Исус и благослови ни, Господи. Амин. Благодариме Ти, Господи Исусе Христе, че Ти умря за нашите грехове и възкръсна за нашето оправдание. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, благодариме Ти, Душе Святи, че Ти ни доведе в подножието на кръста. Ти ни доведе при Исус, за да изповядаме греховете си, за да бъдем очистени от греховете и освободени от проклятията. Благодариме Ти, Душе Святи, за изобличенията, за поправленията, за наставленията, за предупрежденията, които ни даваш на нас и на Църквата Христова в целия свят. Молиме Те, смили се за България, Господи, всемогъщи Боже, помилвай ни. Помни си за мъчениците, които са страдали и са дали живота си за Христа. Помни си, Господи, за молитвите на всички ония, които викат за милост в България. Ето има 2-3 предупреждения за катастрофално земетресение в град София и ние те молиме, опази града ни от катастрофално земетресение. Ти си мощен и да спреш тия трусове, макар че сме предупредени, че в последно време ще имаме войни, земетресения, бедствия, защото народа не се кае. И най-вече те молиме, води българския народ към спасително покаяние. Амин. Молиме те, освободи България от духа на Антихриста, който се шири из България. Опази България от тая война, която е започнала в Украина, и вразуми ги тия войнолюбци и всички, които обичат войната. Изобличи ги, доведи ги до покаяние. Господи, ние сме твърдо уверени, че не е Твоята воля да се пролива човешка кръв, да се водят битки, да се изобретяват страшни оръжия за убийство, за братоубийство. Не е волята Ти да гинат дечица, жени, старци, младежи, да умират в младежка възраст заради амбициите на хора, които не знаят какво искат. Ние те молиме, Господи, и за войната в Украина. Спри това безумие. Съгласни сме с Горбачов, който е на 91 година. Ние те молиме, спри това безумие. Избиват се братя. Господи, помилвай ги, вразуми ги. И вразумявай нашите управници да не докарат това зло и върху нашата страна. Моля те, помогни на нашите управници да бъдат единни, защото ето виждаме, че те са разделени. Едни други се препират, карат се, кой да води бащената дружина, и от това страда българския народ. Молиме те, смили се над българския народ и дай мъдрост на този народ да се вразуми и да не желае злото. Нито на Русия, нито на Украина, нито на България, нито на никоя друга страна. Молиме Те, Душе Святи, да ръководиш това събрание. Бъди между нас, изобличавай ни, поправяй ни, води ни, Господи, към покаяние, защото такава е волята Ти. Ти ни предупреждаваш, Исусе, че като дойде Святия Дух, ще изобличи света за грях, за правда и за съд. И ние трябва да бъдем готови да се изправиме пред Божия съд и да отговаряме за делата, които сме вършили. Затова те молиме за милост. Помилвай ни, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда, освободи ни от всяка наследствена обременена. Господи, помилвай ни, милост, Господи, спаси всички наши мили брати и сестри в България и по лицето на целия свят, които искрено призовават Твоето свято име. Амин.
Така, двама души са сънували сън. Антонио единия, че е станало катастрофално земетресение в София. Блоковете са напукани, така че между стените може да се мине, може да мине човек. Толкова са се разклатили. Другия сън е, че в България, в София е станало земетресение, някои блокове са сринати до земята, а други са изкривени, смачкани и се чува глас. Това нямаше да ви се случи, ако искрено бяхте се покаяли. Ако народа не се покая, защото виждаме сега, нали, стреснаха се, народа се стреснава малко от коронавируса, сега отново се разпуска, отново после да вилнеят и греховете. И друго искам да ви кажа, сестра ми даде на Девид Улкърсън една брошурка, зачетах там, от Девид Улкърсън, между другото, той пише нещо, което той знаете, че е американец и казва: християни от Европа, не приемайте нищо, което идва от Америка. Не приемайте. Като учени. И казва: Торонто Блесинг, пълни глупости, пълни лъжи, финансовия просперитет, лъжа и измама. Лъжа против Божието Слово. Така ли казва Господ? Така ли казва Господ? А чули ли сте некъде да се проповядва за бедния Лазар и богаташа? Не. Така ли каза Господ? Богаташа отиде в лоното на Авраам, а сиромаха отиде на мъки. Не. Защото техната проповед е такава. Който е беден и е болен, той какъв е? Той е прокълнат. Това се проповядва масово и в България. Който е беден и болен е прокълнат. Кои беха прокълнати? Йов. И той беше беден, остана без нищо. Прокълнат ли е Йов? Така ли беше? Не е само Йов. И Лазар, и Йов, и другите, и така, че не приемайте това учение. Освен това сега, Цецка тук ли, миналата събота дойде Антоанет, вика: Радостен. Бях вика на едно богослужение и там един американец, като казах, така и те попадах. Е, това ли е християнството? Ами. Е, какво като попадах? Аз съм свидетел на такива. Любомила, панна, моята племеница, панна, мои приятели попадаха и нито един не беше освободен. И каква полза от това падане? Никаква. Те излезнаха, за да бъдат освободени от цигарите. Нито един не беше освободен. Дойде фиданка при нас, помолихме се, ни пада, ни скача, отиде се освободени от цигари, от алкохол. Слава на Бога! Трябва да се види резултата какъв е. И затова ви казвам: внимавайте какво четете, внимавайте какво слушате, внимавайте къде ходите. Внимавайте къде ходите. Сега, извинявай, ако има тук между нас, нали, такива поклонници на ново поколение, ми там две прекрасни момичета, хубави, красиви момичета се самоубиха от ново поколение. Защо го крият? Защо го крият? Тъпчат дявола. Дявола е, ела да се разберем. И от 12-я тъж долу. Разбраха се. Истините трябва да се говорят. Внимавайте къде ходите, внимавайте какво вършите, внимавайте какво учение приемате. А това, което говори Девид Улкърсън, зачетах се в тази брошурка, това ни предупреждава. Внимавайте какво приемате. От Америка идват лъжливи учения. Тук го каза на този вон Димитър Куличев. От Запад идат лъжливи учения. От Исток идват лъжливи религии. От Исток идват. Дръжте се за Библията. Дръжте се за Библията и не се сови, и не се подавайте на внушение на никакъв авторитет. Колкото и велик да е, колко ще чудеса да прави. По въпроса за това, което падат на... кой ми беше изпратил? Брат Георги ми изпрата. Кашпировски в Русия на едно големо събрание. Знаете кой е Кашпировски, нали? Екстрасенс. Като каза така, като каза така и цялата зала падна на земята. Е, тая сила от Бога ли е? Не. Това го правят всички шамани по Америка. Шаманите го правят този номер. И хората тичат там и емоции.
да се молиме и да помним какво каза Господ за Святия Дух. Какво прави Святия Дух? Първо, изобличава греха за грях. Ако те изобличава греха в тебе, духа, че си грешник и че си трябва да отидеш на кръста и да си изповядаш греха там и да кажеш това, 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 извърших тия мръсоти, извърших това, откраднах, излъгах. Това е Святия Дух. Това е Святия Дух. А ако ти казва, не бой се, не се притеснявай, Бог е любов, е, да, ето, кой не греши, всички грешим. Това не е Святия Дух. Това не е Святия Дух. Второто, ще те изобличи за неправда, че говориш неправда. Говориш пърчащи работи. Говориш неща противни на Библията. Никой не те изобличава. Святия Дух не е в теб. Ако те изобличава, какво каза? Така ли каза Исус? Това ли каза Исус? Святия Дух те изобличава. И третото, Святия Дух ще ни съди. Ако ни осъжда и казва, къде ходи вчера? Какво прави вчера? Моли ли се вчера? Прочете ли два стиха от Библията? Или цял ден гледаш телевизия, разни там се кълчат, разголени мадами и мъже, и се лигават по телевизията и ти ги гледаш и се смееш. Какво е това? Святия Дух ли те води? Ако е Святия Дух в тебе, веднага ще ги изгониш. Имах на мой първи братовчет, сина му беше на 5 години. И имаше някакво предаване по телевизията и той дойде и отиде при баща ми и вика: дядо Иване, абе, изгони ги ти, абе, изгони ги да се махнат ти от стаята. И той вика: его, Любчо, вика, е по-мъдър от нас. Това 4 годишно дете повече разбира, че тия лъжат там и заблуждават хората. И това е света. Не може. Трябва да се знае демаркационната линия. Къде сме? От коя страна сме? Не може и така, и така. Разберете го. Хората загиват от липса на знание. А защо загиват? Защото не искат да си изповядат греховете. Не искат. Защо? Защото ги е срам. И то е срамота да прелюбодействаш с женен мъж. Оскверняваш семейна постеля, така казва Библията. Оскверняваш семейна постеля, оскверняваш цяло семейство. За едно прелюбодействие с женен мъж. И едно прелюбодействие с женена мъжа. Е, кой не го прави? Кой не го прави? От 100 жени, с които аз съм ги питал да и се изповяли и изневерявали на мъжа си, на мъжете си, само 2 казаха, че не са. 98 признаха, че са изневерили. Говоря за семейни жени. 98 признаха, че са изневерили. И сега, ама Господи, защо ще става земетресение, ама защо са тия бедствия? Ми защото, опомнете се, нали, не казвам, че Господ няма да ни помилва, но какво казва? Иди си и не съгрешавай вече. Християнката не може да съгрешава вече, защото не искам, не знам как е стигнало това и се е разнесло, но една сестра, която Бог е върна от смърт, тя умираше, бе станала на 40 кг и церия, освободи от и сега не може да си намери место. Защо? Ами, защото е тръгнала с чуш мъж. Е, не може. Е, ма молете се за мене. Ама ние се молиме. Ние всеко събрание се молиме за нея. И ако тя не спре с този грех, ще се събуди в ада. Жалко е, нали, благовестителка разнася благовестието и си е намерила занимание. А той е мъж е женен. Къде си тръгнала? Разбирате ли ме? Добре, дайте да пеем. Ако има некои да прибави нещо да каже към тия два съня, аз ги казвам, ние сме длъжни да разсъждаваме. Господи, не допускай това зло да стане в град София. Не допускай, но
ние ще прочетеме тук за няколко града в Галилея, какво ще им се случи и 40 години след като ги каза тия нови, тия думи Господ Исус, тия градове беха пометени и направени от пепел. Така че, ако Святия Дух казва днеска, това не значи, че стане до вечера. Но може да стане. Може да стане, може да се забави, а вакуум казва. Пророчеството може да се забави, но непременно ще се изпълни. Ако пророчеството от Бога може да се забави, но непременно ще се изпълни. Кога може да не се изпълни? Ниневия. Когато целият народ се покая и доби така, три дни пост и молитва. Сега чувам, че на някакъв ден, не знам, са обявили православната църква, един ден пост и молитва в цяла България. Един ден. И това Бог може да го види. Ама ако народът застане наистина, този ден ни хлеб, ни вода, ни ден, ни нощ. Тогава ще има резултат. Добре, брат Христо има да каже нещо. Когато се молеше няколко пъти за мир, идваше така вълни от благодат. Ще има мир в България. Народът да се покая. Нали? Църквите се понапълниха. Има нещо друго, което е положително. Почти всички телевизии на Възкресение Христово даваха службите по църквите. Почти всички телевизии на Възкресение Христово. Това нещо не можеше да се чуе преди години. Можеше да се чуе, че да, Христос, но това е легенда. Такива неща можеше да се чуят. Сега има промяна. Малка е, но вярвам, че Господ вижда и тая малка промяна. Но за нас християните трябва да свестим и да се опомним и да не летиме по тия лъжливи учители. Да не летиме под този просперитет. Има една, как се казва това, да бъдеш или да имаш. Какво е това? Да бъдеш или да имаш. Ако искаш да имаш, няма да бъдеш. Ако искаш много да имаш. Как ще имаш? Много. Ами като се вземе от другите и се даде на теб, тогава ще имаш много. Защото така казва една китайска пословица. Всеки, който получава пари, блага или други неща, за които не се е трудил, е крадец. Директно крадец. Защото за същите тия пари, за същите тия блага, са се трудили други хора, но не са ги получили. Те не са ги получили. Затова аз съм ги получил. Така че тия проспериращи християни, бягайте, това е лъжа. Това е лъжливо учение, директно ви казвам. Лъжливо учение не се покрива с Библията, не се покрива с Лазари и Богаташа, не се покрива с Йов, не се покрива това учение. Нали, Ройсли, какви бях тия коли? Това се хвалят някои християни в Америка. Ние сме много богати, ние имаме вили, ние имаме това. Ма имате, ама немате мир. Немате мир. Добре, да се... И за управниците, като се можеше, че много се раздели и се карат, за кой? За управниците. За управниците. Първо Тимотея, втора глава, 1 до 5. Да се молим за всички човеци, за царе и всички, които са високо поставени. Всички управници, които желаят да вършат Божията правда, молим те, Господи, защити ги, опази ги и им дай сили да вършат така, както ти искаш да бъде. Амин. Амин. Защото има малко, ама има и такива. Преди да стане, да започне войната, аз сънувах сън, че се намира на стената в Панчарево пред езерото и виждам наредени банани, но после разбрах, че това не са банани, това е тротил. И изведнъж тия банани гръмнаха и дойдеха едни черни вълни, налетяха върху Герман там. И виждам, че нашите управници ме срещат некъде там и казват, ние какво да правим? А аз им отговарям, ако сте единни, ще устоите, ако не сте единни горкови. Ако не сте единни горкови. И тогава дойде някакъв мъж, облечен в бели дрехи, взема ме и ме поведе и ние тръгнахме на север, некъде, и аз виждам земното кълбо, некъде от Румъния нагоре, всичко е заледено в
възкреш и студ. И ние знаем какво става там, истия места. Студ и мрак. Добре, някой друг, ако има нещо, ако има сън, ако има видение, можете да го споделите. Кажи, Панчо. За тази Панчелевска стена още отдавна се говори, че ако се скъса, ако бъде взривена. Да. Ако бъде взривена и се скъса, и водите ще отнесат София. Нищо няма да стане, защото е малко езеро. Става въпрос за язовир Искър. Ако бомбардират стената на язовир Искър, водата при Александър Невски ще бъде 2 метра. При вратата на Александър и Силис, Лила го това не го казва. При Александър Невски водата ще бъде 2 метра. Да не бъде. Да не бъде. Но ако ние влезнем във война с Турция или с кои ще да си, искам това да ви кажа, че много християни скачат, негодуват срещу това, че България е в Европейския съюз. Имаше голяма опасност да има война между Турция и аз съм ви го казвал тук много пъти, че един генерал го сънувах и той каза, това беше по време на комунизъм, ще има война. Каква война? Между България и Турция. И аз му отговорих, не може да има, защото има Варшавския договор и Съветския съюз няма да позволят, а той отговори. Варшавският договор ще изчезне, Съветския съюз ще се разпадне. Съветския съюз ще се разпадне. Това казва Господ. И сега Путин иска да го възстанови. Няма как да стане. Бог е казал Съветския съюз да се разпадне. Няма да стане. И Русия ще си има много грижи на изток. И няма изобщо да може да помогне на България. И затова влизането на България в Европейския съюз и в НАТО означава защита и запазването на България. В противен случай турците щеха да бъдат тук в България. Защо? Защото войната беше готова. В Истанбул е имало огромни такива протести, танковете в София. Танковете в София. И тогава, когато аз казах тоя сън от Тамвона, ми извикаха в щаба на армията и разговарях там с по-късно, той човек стана началник на щаба на армията. Михо. Казва, война няма да има, защото аз сега се връщам преди 2 дни от Истанбул, военния министър, ми се закле, откърши един клон от един портокалово дърво, подари ми го и каза, уверен на това, че турски войник няма да прекрачи границата на България. Знаете ли какво ставаше тогава? Тогава, когато се преследваха турците, когато се караха да им сменяват имената. И затова трябва да внимаваме сега. Аз ги чувам как се отнасят сега и с тия турци, които си в България. Коя е твоята родина? Моята родина е България. Аз съм се родил в... Ей, защо ти си турчин? Защото съм се родил турчин. Баща ми, майка ми, баба ми, дядо ми, прабаба ми, прадедо ми са турци. Една жена в Перник ми пита, брат Петре, моята майка и баща са цигани. Баба ми и дядо ми са цигани. Прабаба ми, прадедо ми са цигани. Аз каква съм? Викам, ти си циган. Е, да, ама карат ме, тук ми обясняват, че аз съм българка. А ти си гражданка на България, но по етнос си циганка. Ти си турчин, ти си гагаузи, ти си... У нас дойде един мъж да се помолим и аз го питам. Говорът е малко завален, викам, да не си турчин. Не, аз съм татарин. Нашето село, некъде е там... Дели Ормана, ние целото село сме татари и ние си знаеме, че сме татари, но сме български граждани. Еми това е в целия свят, еми това е в Париж, еми това е в... Може ли всички да бъдат там, ама така и в Русия? Москва да не са всички руснаци там в Москва. Има грузинци, има татари, има какви ли не. Сега ние ще ги направим всички българи, еми не са българи.
И защо трябва да се разправяме и да се караме за това, което може да живеем в мир? Иисус казва, че от всички народи ще ги събера и ще станат какво? Един народ. Един народ. Какви? Християни. Християни. И когато срещна испанци и разбираш, че са християни, те са мои роднини. Когато срещна италианци, мои роднини. Руснаци, християни, мои роднини. Албанци, християни, мои роднини. Чувствам ги като мои роднини. Добре, нещо искаш да кажеш. Не е ли добре да, като казваш да са единни нашите управници, да кажем в какво да са единни, защото едни го разбират по един начин, друг по друг. Еми, не може да бъдат сега какво трябват единни. Как ще станат единни? Като всички управници говорят истината. Они управници, които лъжат, как ще бъдат единни с тия, които говорят истината? Еми, тия управници зависи народа не разбрали какво го лъжат. Или така искаш. Еми, ние ще продължаваме да разчитаме на Божията милост. Амин. Тия сънища да бъдат предупреждения за народа да се кае. Но ако дойде това време, ония, които са самоверни, Господ знае как да си ги опази. Знае как да си ги опази. Когато беше земетресението в Вранча, аз бях в Свищов. Едно общежитие, студентско общежитие, беше сринато до земята. А една студентка, нали, свидетелстваше, че беше студено март месец, 9 март мисля, че беше. 9 или 10. 3 или 4. 4. Кой? 4 март. 4 март. 77 март. Да. 4 март. 9 март беше друго. И нейната съквартирантка в една стая две момичета и казва, дай да излеземе да се разходиме на нещо. Абе, нещо ме кара да се не мога. Абе, студено ще измръзнем, ще настинем. Моля ти се, придружи ме да излезем. И излизаме, вика. Излизаме от общежитието. Минаваме на другия тротуар. И тя казва, леле, оставих си чантата. И вътре имам 100 или 200 лева имала. Влиза вътре в общежитието. Става земетресението, нейната приятелка загива, а тя остава жива. Тя е наша сестра. Господ как я извади? Ама защо другата загина? Еми защото Ели... Да, да, да бъдеш, Ели да имаш. И понеже тя иска да има, тоя дух я води към имането и ето къде отива. Ели да бъдеш, Ели да имаш. Така че Господ знае как да изведе своите си. Официално нашата телевизия каза, че няма загинал нито един човек. Аз видех там гробове с по 9 души, по 5 души, цели семейства беха погребани. Бех на гробищата на брат Тодор Диамандиев, бехме на погребението на майка му. По 9 души. И след много време Тодор Живков отиде в Свищов и каза, ще възстановим разрушеното, но загиналите не можем да ги върнем. Той призна, че е имало загинали. Нашата телевизия няма загинали. Лъже! Нашата телевизия лъже, че няма. И така, ми добре е да пееме. 2-1-7, аз знам кого съм тогава, знам ли? Знам ли? Не знам, защо благодата своя на мене Боге изявил. Защо с любов изпратил Христа, не грешника освободил. Thank you.
вярата спасителна, Христос на мене подари. Не знам как слово тому вярата, изпълни с ним сърцето ми. Jesus.
Thank you.
236. 236. Da bude tvoja volja. Dok se skitamo, čemo, to svjata rečo doma tvoj, uči me kroka ta. Грах и изкушение адско,
не ще ми повреди. Скърби там не върлуват, страх и съмнение. Плачове не се чуват, все е веселие. О, безопасно място в Христовите ръце! Ти всякога, о Спасе, жилище ми бъди, аз славно да почина на Твоите гърди. Тихо аз тука чакам, доде премине мрак и взори да гледвам небесни златен пряк. О, безопасно място, Христовите ръце, не я знаем, явно. 229 каза брат Тодор, свет да съм желая. Свят да съм желая, всякога по-сян, спаса да познаря, както съм познан. Чиста съм и по-чист, Yeah.
Христос, добро Бога воскрес, свойка слава в небе остави, ще земля Богу достать рук крас, добре сошат, и когато свърши Исус тия заповеди към 12-те си ученици, заминал там, за да получава и проповядва в градовете им. А Йоан, като чул в затвора за Христовите дела, прати двама свои ученици и му каза: ти ли си оне, който и има да дойде, или други го да чакаме? Отговори им Исус и рече: идете и разкажете и Йоанну, какво чувате и виждате. Слепи проглеждат и хроми прохождат, прокажени се очистват и глухи прочуват, мъртви възкърсват и на бедни се благовества. И блажено на който се не съблазни поради мене. А когато те си отиваха, Исус почна да говори народу за Йоанна: какво излязохте в пустинята да видите? Тръстика ли люлеен от вятър? Но какво излязохте да видите? Човек ли облечен в меки дрехи? Ето ония, които са в меки дрехи, са в царските палати. Но какво тогава излязохте да видите? Пророк ли? Да, казвам ви, и повече от пророк, защото това е, за когото е писано: ето аз пращам пред лицето ти моя ангел, който ще приготви твоя път пред тебе. Истина ви казвам, между родените от жени не се е явил по-голям от Йоан Кръстителя, ала по-малкият в Царството Небесно е по-голям от него.
А от дните на Йоанна Кръстителя до сега Царството Небесно бива насилвано и насилници го грабват, защото всички пророци и законът бяха пророкувани до Йоанна. И ако искате да приемете, той е Илия, който има да дойде. Който има уши да слуша, нека слуша. А на кого да оприлича той род? Той прилича на деца, които седят на тързището, викат на другарите си и казват: свирихме ви с пищялки и не играхте, пяхме ви жални песни и не плакахте, защото дойде Йоан, който ни яде, ни пие, и казват: бяс има. Дойде син човечески, който яде и пие, и казват: ето човек, многоядец и винопиет, приятел на митъри и грешници, и премъдростта биде оправдана от своите чеда. Тогава начена да укорява градовете, в които се извършиха най-многото му чудеса, защото задето не се покаяха. Горко ти, Хоразине, горко ти, Мицеидо, защото ако в Тир и Сидон си бяха извършени чудесата, които станаха у вас, отдавна те биха се покаяли в вретище и пепел. Но казвам ви, на Тир и Сидон ще бъде по-леко в съдния ден, отколкото вам. И ти, Капернауме, който до небе си се въздигнал, до ада ще се провалиш, защото ако в Содом бяха се извършени чудесата, които станаха в тебе, той щеше и до днес да остане. Но казвам ви, че на земята Содомска ще бъде по-леко в съдния ден, отколкото на тебе. Онова време, продължавайки реща, Исус каза: прославям те, Отче Господи, на небето и на земята, задето си укрил това от мъдри и разумни и си го открил на младенци. Тъй е, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. Всичко ми е предадено от Моя Отец и никой не познава Сина, освен Отец. И нито Отца познава някой, освен Сина, и комуто Синът иска да открие. Дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху си и се поучете от мене, понеже съм кротък и смирен по сърце, и ще намерите покой на душите си, защото игото ми е благо и бремето ми е леко. Амин. Така, може да седнете. Ще намерите много тълкователи и ще чуете много проповеди, в които проповедниците казват, че това е изкушението на Йоан Кръстител. Това е неразбиране на Божието Слово. Това не е никакво изкушение. Исус потвърждава: не се е родил друг пророк по-голям от Йоан Кръстител. И може ли той да бъде заблуден? Не може. Ама защо тогава ги прати учениците? Защо ги прати там да го питат? Ти ли си това, който има да дойде, или друг да чакаме? И аз съм чел много такива проповедници, които пишат: ето, в затвора той, като беше притиснат и от самото притеснение, от изкушенията, и Йоан Кръстител се съблазни, та аз ни да не се съблазна. Йоан Кръстител не се е съблазнил. Йоан Кръстител плати двама ученици при Исус, защото той знаеше, че тия ученици утре трябва да стават Христови ученици. Те трябваше да отидат, да видят с очите си, да чуят и да се върнат. Ако беше им казал: идете, за да видите, можеше да не отидат. Но така ги заинтригува да отидат и да питат. Така се случва много често и около нас, и ние почваме да философстваме: ама това защо е така, ама защо онова? Ами защото е така, защото така е наредил Господ. Какво излезнахте да видите в пустинята? Тръстика ли разлулявана от вятъра, която то вярва, то не вярва? Това иска да каже Исус. Това ли е Йоан Кръстител? То вярва, то не вярва. Това ли е Йоан Кръстител? Но какво излезнахте да видите? Пророк ли? И повече от пророк.
Защото от родените от жена не се е издигнал по-голям от Йоан Кръстител. Нали? Ние знаем, много пророци има, много откровени, но освен това имайте предвид, че Йоан Кръстител е братовчет на Исус. Те се познават много добре. Той е братовчет. Знаете, Елисавета и Дева Мария са сродници. Майката на Йоан Кръстител са сродници. Освен това, Йоан Кръстител беше изпълнен със Святия Дух от утробата на майка си. И тук, нали, тия професори, които говорят, човек трябва да бъде спасен, да стане на 30 години и тогава да се кръсти, защото не разбирал. А Йоан Кръстител какво разбираше в утробата на майка си? Като чу поздрава на Дева Мария, какво стана? Заигра радостно в утробата на майка си. Заигра радостно. Ние не знаем какво става дори и в утробите на майките, какво става с децата. Разбира се, че спомените са изчезнали. Той беше изпълнен със Святия Дух от утробата на майка си и той не можеше да се съмнява и да се колебае. Сега, искам и тук да кажа, има един пророк, някъде в Силистра ли, беше, който пишеше много книги за Йоан Кръстител и между другото там пишеше, че Бог му е казал на този наш приятел, не мога да го нареча брат, че Йоан Кръстител е допуснал много голема грешка, като е изобличил Иро. Много голема грешка. А той, ако беше, нямаше да изобличи Ирод и щеше да си живорка човек. Но след като ми писа разни писма и ми прати негови книги, накрая ми написа едно писмо, в което пише: ако не ми изпратиш толкова и толкова пари, проклет да си. Степан Главчев. Степан Главчев. Айде да не му казвам името, ама Степан Главчев, той го из... Ако не ми изпратиш пари, проклет да си. Големия пророк. Вие разбирате ли какви проповедници има в България? Какви пророци? Какви пророци, които той се пише за по-голем пророк от Йоан Кръстител? А и слушал съм на Бачо Киро също, че това е изкушението, това е съблазанта, това е съмнението на Йоан Кръстител. Никакво съмнение. Исус казва, няма по-голем. Хора, не дейте да мислите, че Йоан Кръстител се е осъмнил. Не се е осъмнил. Той е пратил тия хора да дойдат при мене, да видят, че мъртви възкресяват, че сляпи прогледат, за да може да разберат, да видят, не само да чуят, но и да видят, защото нали, той може да идете при Исуса, ама какво да правим при Исус? Ще видите защо трябва да отидете, за да видите. Но тук има нещо, което хората се съблазняват. Няма по-голем пророк, издигнат от родените от жени от Йоан Кръстител, но по-малкият, Царството Небесно е по-голям от него. Тоест, аз, малкия пророк в София, съм по-голем от Йоан Кръстител. Така ли казва Исус? Но ние, които вече са там горе, в Небесното Царство, те са по-големи от Йоан Кръстител, докато Йоан Кръстител е на земята. Но после Йоан Кръстител отиде ли на Небесното Царство? Отиде. Еми отиде. И кой от нас е по-голям от него и да се да каже като Заведеевите синове: Господи, Твоето царство искам един да седне отляво, други отдясно. Един отляво, други отдясно. Не знаете какво искате. Знаете ли какво от лявата страна на Исус кой е? Бог Отец. А те искат да изместят Бог Отец и те да седнат там. Не знаете какво искате. Можете ли да се кръстите с кръщението, което аз ще се кръстя? Можеме. Е, щом казвате, че можете, ще се кръстите. Щом казвате, че можеме, ще се кръстите с това кръщение. Кое беше това кръщение? Кръста, мъките, страданията. И така че и ние християните минаваме през едно такова кръщение. Където ще ни плюват, където ще ни курят, къде ще се опитват да ни убиват, да ни лъжат. Тук се сещам да ви кажа, че вчера един офицер от полицията, помните ли какво ви казах преди 2-3 съботи? Тук да не се внася никаква храна. Защото она, който внася храна, ще бъде забелезан като престъпник и предател. Тук да не се внася никаква храна. Защото решиха, Господ ми говори, решиха
ще внасят храна по църквите и в тая храна ще има наркотици. Запомнихте ли го? Кой от вас го помни? Ето, няколко го помнят. И вчера знаете ли какво стана? Един офицер от полицията получава един сандвич и отваря сандвича и вътре в сандвича наркотици. Казаха го по телевизията. Аз началника на Карцата. Началника на Карцата. Какъв е? Началника на КАТ. И в неговото ядене стагат наркотици. И та на Петър Велев ли няма да сложат наркотици? Какво да кажем за тия нечестивци? Мръсни, гадни убийци. Така ли ще се разправят с хората? С наркотици, отрови в храната. В шоколадите, в бомбоните, отрови. Къде ще отидат тия? Ще горят в ада. Да се молиме Бог да им прости. Така ли, брат Христо? Да. Да се молиме Бог да им прости. Не съм казал такова нещо. Не си казал. А тия дето са го направили, кои са? Те какви са? Те са началници, те не са обикновени прости хора. Те си имат специални лаборатории, в които подготвят отровни храни. Запомнете го това. Мен ме трогиха два пъти. Бех предупреден. Първо, сънувах съм. Днес ще те нахранят с изотопи. Днес ще те нахранят с изотопи. Отивам на работа в биологическия факултет и там сменяваме радиаторите. В една лаборатория, една много притеснена лаборантка ме гледа в очите и трепери и вика: тук работим с изотопи. Второ предупреждение. Тук работим с изотопи. Работихме и точно на обед ни носят сандвичи, сандвич маргарин отгоре луканка. И минава ми през главата, Святия Дух ми каза: изотопите са върху сандвича. Обаче аз не обръщам внимание. Заспал съм. И затова Исус казва: бъдете будни! Бъдете будни! Наядохме се с моя колега Костадин. На същата вечер стана пожар там. За да може тия убийци да маскират нещата, станало е пожар, нали, вода, това, нова, нема изотопи, ако нещо се разкрие. Аз се подух целия, отидах там в поликлиниката, преди да влезат идва двама нахални мъже, ние да влеземе преди него. Лекарката вика: бе, не ви ли е срам, бе, вижте, човека не може да стои на краката си, къде ще влезете, вие сте яки, като оставете, вие ще мине, ще изтърпите малко, ние да влезнем. Даде ми 6 дена отпуска и след тия 6 дни да отида, за да ме изпрати в клиниката за такива професионални заболявания и отравяне с тежки метали. Когато отидах след 6 дни, тия влезнаха след мене, тя си промени поведението. Ами нищо не намираме, здрав и трудоспособен си. И аз си тръгвам и с мен имаше мой колега под работата и той беше отишъл по някаква работа. И като тръгнахме, аз на 20, на 10, 20 метър трябваше да спирам, не мога да хода. И той ги псуваше и ги кълнеше да изпукат тия мръсници, гадове, здрав и трудоспособен, ти не мога да ходиш. Е, след като съм си излезнал, ние двамата са влезнали и казали: не мога. Занесах тия болничните, лекарката предприятието вика: а не мога да ти ги заверя. Не мога да ти ги заверя, директора каза, че лекарите са ти приятели. Както и да е, не ми трябват заверките. Но моя колега, оксигениста, който работеше с мен и се наяде с тия сандвичи, веднага на другия ден го пратиха командировка в Бургас и от Бургас го докараха умрял. Това е истината, да я чуе целият свят. Човека, който работеше в тая лаборатория, много приличаше професора на Лео Конфорти. Кой? По физиономия. Да. Който го знае. Когато след 10 години пътувах в трамвай номер 3, той професор се качи на трамвая на спирката на операта. И когато ме видя, се тресна, стъписа се, обърна се, скочи от трамвая и побегна по тротуара. Нещо му стана.
Той е бил сигурен, че аз съм си заминал като Коце, Коце си отид. Ама душата на тоя Коце, ще бъде, кръвта му ще бъде изисквана. От кои? От тия специалисти, дето се занимават и слагат в храната отрови. Ще бъдат съдени и ще горят в огненото езеро. Да ме чуят! Да ме чуят! Защото те си мислят, че са се скрили. А Господ ги наблюдава, че в София има такава лаборатория, където произвеждат отрови вътре, в храната слагат наркотици, за да може да обвинят началника на КАТ, че той е свързан с наркомафията. Горко им! Горко им! Между другото ви казвам това, нали, че това, което ми се каза, тук да не се влагат, да не носят никакви храни, защото ония, които носят храни, ще бъдат подозрени, че те са техни сътрудници. Вече сте чули, нали ме чухте? Никакви храни. Нито бомбони, нито шоколади, нито нищо. Иначе ще горите в ада заедно с тия, които ги разнасят. Защото ставаме съучастници. Вие, ма ти не ме ли познаваш? Аз те познавам. Ама като свикнеме, ти носиш, той носи и оп, ще донесе оне това, дето не трябва. Но ние вярваме, че дори да изедеме и да изпиме нещо смъртоносно, няма да ни увреди. Ето аз съм изпил едно смъртоносно и вие знаете, тук, които са били, какво им казах тогава. След тая история, сънувах сън, излез и предупреди. Излез и предупреди. 1984 година става тая история. Тия, които хранят активните християни с изотопи, да престанат, защото ще натрупам радиацията на главите им и на главите на потомството им. И аз го казах тук от той амвон, само че амвона беше от другата страна. И през нощта сънувах, че четирима души излезнаха от тук. И аз тръгнах по тех, минаха по Витушка, отидаха на патриарха и там до спирката влезнаха в някакво помещение. На другия ден отидах да видя това помещение, какво представлява. На вратата пишеше: клуб на активните борци против капитализма и фашизма. Това пише на вратите. След два дни ме извикаха в първо районно управление двама следователи от Държавна сигурност. И първия беше Румен Николов. С влизането той ме посрещна с думите: ти ли си новия пророк? Ти ли си новия месия? Ти ли си? Какви глупости говориш? За какви радиации говориш ти, бе? Какви глупости? Отговорих му: ще поживееме и ще видим. Това нещо го повторих на 26 март 1986 година. Отново и отново бех извикан да не говоря глупости. Точно един месец. И точно след един месец глупостите на господин Николов се изпълниха над главите ни. Чернобил гръмна и тия, които са отравяли активните борци. Между другото, когато Христо Количев беше в Ножарево, заселен в Ножарево, аз сънувах сън, че са му казали на Христо Количев да си направи една отделна стайчка, в която да се предава на молитва. Хората от Държавна сигурност се загрижили как Христо Количев да се предава на молитва. Но аз сънувам сън, в който ми се казва: точно тук до главата му, където спи, ми показаха едно е толкова оловно сандъче. Вътре има радиоактивни метали. И когато той спи, се отваря едно капаче и облъчват главата му. И аз го казах на Цвета, жена му, той го изслушал и казал: глупости. Хората ми разрешиха, действително, аз не знам нищо,
действително ми разрешиха да си направя една стайчка. И в момента аз си правя тази стайчка. Но след няколко месеца започна да го боли главата и да не вижда с очите си. И дойде тука да го лекуват. И така си отидаха, те не го повярват. Тия, които се занимават с тия работи, трябва да знаят много добре, че ще горят в огненото езеро. Ако не се покаят. И защо, като ме видят, бегат? Защо, бе, хора? Другия, който побегна, нали, пътувам с двойката, виждам, че на Гарибалди спирката се качва полковник Владимиров, от предната седалка, и аз му казвам: ела да се видиме, аз съм на средната. Абе, ела да се видиме. Той като ме виде, сресна се, скочи и като го обегна, ама бега. Ма защо бегат тия хора? Третите, които дойдоха и побегнаха, беха мъж и жена, симпатични, добре облечени, зърра на вратата. След тая история, зърра на вратата, аз излизам и те питат: тука ли е живял Петър Иванов Велев? Викам: да. Ние сме неговите наследници. Ау, вие ли сте неговите наследници? Да. Ние сме неговите наследници. Вижте с какво се занимават. Ами, щом вие сте неговите наследници, аз съм Петър Велев. И те, двамата надолу, поставите си, потрошат краката. Бегат надолу, панаха и изчезнаха. Пак постъпих наивно. Така ли? Елате, бе, хора. Елате тука. Носеха документи, че те са ми наследници. Те са... не са повярвали, че аз съм оцелен и съм жив. Те са решили техните наследници да ми вземат апартамента, нещастните. Нещастници! Нещастници, ще горите в ада! Покайте се! Тия двама мои наследници да се покаят. Ако искат да не отидат в пада, трябва да дойдат тук и да кажат: ние сме, еди кои си, искахме да станеме твоите наследници. Иначе ще горят в ада, да ме чуят. И сега какво да правим за тия хора? Да се молим Бог да ги благослови. Ще ги благослови ли? Няма да ги благослови. Ще ги благослови, ако се покаят. Ако се покаят. Защо? Защото Исус казва: като дойде Святия Дух, какво ще прави? Ще ласкае хората ли? Ще гаделичка слуха на президентите, и на пастирите, и на владиците? Ще им гаделичка слуха ли? Какво ще прави? Ще ги изобличи за грях. Амин. Ще ги изобличи за грях. За правда. Коя е правдата? Защо? Защо искахте да ме отровите? Защо искахте да ме убиете? За това, че проповядвам Словото и се моля за болни. Защо? Кажете защо. Ама ти си англо-американски шпиони. Не познавам нито един американец и нито един англичанин. А, ще те запознаеме с някой американец. Ще ви запознаят хората. Какво е това? Лукавщина! Лукавщина! Хора с пагони, хора полковници, лукави работници. И какво иска Господ от нас по-натам? Какво ще стане? Хоразине, Вицаидо, Каферноме, до небето ли сте се въздигнали? До ада ще се провалите. До ада ще се провалите. Всички тия градове, които са се издигнали до небето, до ада ще се провалите. Сега не знам дали чухте какво става в Шанхай. Хората падат, скачат от прозорците, самоубиват се в тия коридорите, обесени много хора. Какво става в Шанхай? Шанхай е 20 и колко милиона казах? 26 милиона. 26 милиона е един град. Не знам дали знаете какво е станало с бисера на британската империя Лондон преди векове, 1665 година. Бисера на Британската империя.
Британската империя имала територии по лицето на цялото земно кълбо. И Бог е изпратил пророци, издигнал пророци в Лондон да говорят: покайте се, лондончани, покайте се, защото ще пострадате. Тоя град ще бъде унищожен. И всички са се присмивали. Как е възможно? Как е възможно? Но става една, идва една епидемия на дребна шарка. Милиони хора са загинали от дребната шарка. На времето сега, нали, медицината може да се справя. Те не се каят. Пророците продължават. Покайте се. И настава един пожар в Лондон. Тогава сградите не са били от камъни, а са били дървени. И целият Лондон е изгорял. Целият Лондон е изгорял. И тия пророци, и това не се говори. И никой не го говори. Защо не се говори? Защото, ще кажем, може и София да се срине. Аз видях на сън, че София се срина. Че южната част на София се превърна в нива. Един огромен трактор вървеше и побърщаше земята. Цялата от Цариградско шосе натам всичко стана нива. А на север купища развалини. Това видях, това казвам. Дано не стане. То няма да стане утре и други ден, защото пак ви казвам, Авакум казва, пророчеството ще се забави, но непременно ще се изпълни. И това пророчество, за което Исус каза, за Хоразин, за Вицаида, около 40 години, или 37 по-точно, след изговарянето на това пророчество, Хоразин, Вицаида и Капернаум беха превърнати в пепелища. Беха унищожени от Веспасиан и римската армия. Това го каза милостивия Господ Исус Христос, защото по воните само чува: Бог е любов, Бог е милостив, Бог е любов. Исус го каза и се изпълни точно. И се изпълни. Да, Бог е любов, но Бог е огън, пояждаш. Бог е милостив, но и много справедлив. Много и справедлив. А и много строг. Когато почина пастир Ангел Динов, сестра Мара Димова ми каза, че го е сънувала. И го попитал: брат Ангеле, как е там? А той отговорил: никога не съм вярвал, че Исус Христос е толкова строг. Че Исус Христос е толкова строг. Никога не съм вярвал. Повярвайте ми. Исус е любов. Исус умря. Исус плати цената. И когато тая цена, когато Той е платил, ние се подиграеме с нея. Ние се присмееме с тая цена. Мислите ли, че Той ще каже: браво, юнат, браво? Само пренебрежителното отношение към кръста, пренебрежително отношение към жертвата на Исус, пренебрежителното отношение към Дева Мария карва човека под проклятие. Това искам да ви кажа. Защото има Вселенски събор, в който е записано: пренебрежителното отношение към майката на Господ Исус Христос е повод за анатема. Защото от това пренебрежително отношение към майката на Исус идва след това лъжата, че тя е родила 5 дъщери, още 4 синове. И това пренебрежително отношение води към проклятие. И сега, маса хора: а мен това не ме интересува. Мен не ме интересува. Теб не те интересува, но Господ ще те попита в съдния ден: ти защо говориш, че моята майка е родила още 5 дъщери и че още 4 синове? Защо го говориш? Еми защото така библейското училище ни научиха. Ма ти имаш ли акъл да разсъдиш? Имаш ли акъл да прочетеш Библията? Да видиш коя е майката на Яков и Осия? Записано е на 2-3 места. Коя е майката? Това е другата Мария. Това не е Дева Мария. И какво казва по-натам Исус? Свирехме ви, не искахте да играете.
Пехме жални песни и не искахте да плачете. Дойде Иван, бяс има, ни яде, ни пие. Дойде син човечески, ето човек лаком, много ядец и вино пият. Какво иска да ни кажеш си? Не се угажда на този човек. И да постиш, и да не постиш, и да ядеш, и да не пиеш, не се угажда. Приятел на митари и грешници. Да, такъв е. Приятел е на митари и грешници. Но Исус се провиква: прославям те, Отче, Господи на небето и земята, задето си укрил това от мъдрите и разумните и си го открил на младенците. Тъй е, Отче, понеже такова беше Твоето благоволение. Такова беше Божието благоволение. Тук между вас има ли мнозина професори, академици, велики учени? Защо Господ ти е открил, че Исус е жив и че ще дойде да ни граби? Защо на тех не им е открил? Защото той вярват в глупости. Чета там някаква книга, някакви професори проповядват за Дарвин и обясняват как се е появила Вселената. Вселената се появила от една частица, малка частица, невидима с човешко око. И хвърлиха милиарди долари да копаят там един тунел в Швейцария и да пуснат някаква тая частица да я търсят. И академик Палюшев казва: и намериха частица. И сега учените, академиците, професорите от целия свят се чудят какво да правят с тая частица. Намериха някаква частица. И тая частица, нали, как се била получила? Имало в Вселената много мъглявини. Мъглявини, какво беше? И дим. Отровни такива димове. И изведнъж тия мъглявини и тия облаци се получила гърмотевица. И тая гърмотевица като гръбнала и се появила тая частица. И тая частица паднала в океан. И аз го чета и викаме: тия имат ли акъл тия си? Добре бе, чакай бе, откъде се дойде по океана? Откъде на мен? Значи си служихте океан, направихте се облаци, а тия облаци? Обяснете им па тия облаци, кой ги направи? А океана кой го направи? И като паднала в океана, се получила първата протоплазма, ли се казва, и оттам вече почват животинките, чакалчета, рибите, жабите и понеже големите риби изсъхнали някои океани и те излезнали на брега и станали на носорози. Големите риби станали на носорози. И това го слушам аз по географик. И го говорят и си вярват. И си вярват хората. И народа си вярва. И ние отиваме да се молиме за една жена в Долно Камарци, кметицата. Тя е сватя на мой приятел. Болна от рак, парализирана, около 20 години е налегло. Нейният мъж пие кафе на площада, ние седнахме при него, Липия се казва. И го питам: какво прави жена ти, как е? Идва от Стъргела една жена да я преоблича, да я обслужва. 20 години. Може ли да дойдеме, да се помолиме на Господ за твоята съпруга? Да може би Господ ще покаже милост. И знаете ли какво ни отговори Алипия Колибанов? Моят Бог се казва Дарвин. Дарвин, който ни обяснява, че така произхода на видовете са стигнали до там. И ние двамата с Димчо сме свидетели. И Господ ще го изправи в съдния ден и ще каже: тия хора дойдоха да се помолят за жената. Ти защо не си съгласи да се помолят за жената? Ами защото аз вярвах, че Дарвин е Бог. Моя Бог се казва Дарвин. Такъв отговор трябва да даде. Сега обаче той, жена му почина,
наскоро след нея и той си отиде, и сега е видял дали Дарвин е Бог или Исус е Бог. Сега е видял. И сега ще ми кажа, ама ти злорадстваш. Не злорадствам. Боли ми сърцето за такива българи, които отиват в ада, защото те не си дават сметка какво говорят. Ама Бог е любов. Да, Бог е любов. За кого? За тия, които му вярват. За тия, които не вярват, огън пояждаш. Огън пояждаш. На кои се е открил? И на такива, които нямат такива богове. Сега, нали, аз ви казах, че още от малки децата ги учат, нали, да си имат богове. Маличките деца им купуват играчки. Мотоциклет, лека кола, състезателна кола, самолетче и лека по лека те им стават идоли. На големите човеци идолите са по-големи. Ракета, меч. Сега другаря Путин се хвали, че Русия има една ракета меч, която може да уцели на един метър. Ракета меч. Ракетата меч е идола на господин Путин. Това е неговия бог. Той с тази ракета ще победи света. Ще победи света. А дали е вярно, не знам. Но на Възкресение Христово го видях. Дали може и да е негов двойник. Направи един такъв голям кръст. В Христа Спасителя. Човека се кръсти. Не знам на кой се кръсти. И казва, стреляйте. И казва, всеки, който помогне на Украина, ще получи съответен удар. Какво е това? Заплаха. Ще получи съответен удар. От кого? От кого ще получи съответен удар? Извинявайте, че се отклонявам. Но трябва да знаем. Сега, вчера казаха с нощи, че от 35-6% от анкетираните, които са били за Съветския съюз, са спаднали на 15%. От анкетираните на 15%. И те одобряват инвазията в Украина. Одобряват избиването на деца. Одобряват избиването на жени. Одобряват разрушаването жилищата на хората. Разрушават и казват, те са си виновни. Те са си виновни. Защо? Защото не искат да ни се поклонят. Ако ни се поклонят, няма да има ракета. И по-надолу какво казва Господ? Всичко ми е предадено от моя отец и никой не познава сина освен отец и нито отца познава някой освен сина и комуто синът иска да открие. Затова имайте преди, че всички вие, които знаете кой е сина, знаете кой е отца, ви е открито от отца, открито ви е от сина, открито ви е от Божия дух. И призива, който Исус отправя към всички отрудени и обременени. Дойдете при мене, всички отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Но има условие. Вземете моето иго върху си и се научете от мене, понеже съм кротък и смирен по сърце, и ще намерите покой на душите си. Защото игото ми е благо и бремето ми е леко. За да искате, а за да имате леко иго, леко бреме, трябва да станем какви? Кротки и смирени. Това иска всемогъщия Бог от нас. Един брат казва, аз не харесвам Христос. Защо го не харесвам? Защото, вика, той е много слаб, вика. Аз харесвам такива, нали, силни, яки. Да... А такъв Бог ми трябва. Като казва, така с ръката и да падат като круши. И ето ги, такива падат като круши. Знаете ли какви са те? Кашпировски. Шамани. И падат шаманите. И отиват там. И им харесва това.
а да са кротки и смирени, не им харесва. Не им харесва. Обаче Исус казва, ако искате да имате мир, трябва да станете кротки. Какво представляват кротките хора? Ами, смиряват се и признават другите за по-важни от тях. По-важни от тях. Какво представляват горделивите хора? Те считат, че те са или равни, или по-важни от всички човеци. Най-големия, най-умния е равен на тях. Или по-малко по-висок. Те са малко по-високи от тях. По-духовни от тях. Те са по-духовни от тях. Това се отнася и за християните. Нали? Ние читаме, че някой човек, някой селянин там, Паскал, го питат, вие сте вярващ човек, вие говорите, че Бог е извършил чудеса в живота ви. С кого бихте се сравнили, ако вашата вяра в Бога се удвои? Ако се удвои, ще заприличам на една неграмотна британска бабичка, която вярва в живия Бог. Ще заприличам, ако ми се удвои вярата. Ще заприличам на една неграмотна бабичка, която искрено вярва и се надява на живия Бог. Защото ние, учените се, не, аз не съм от учените, да не ме разберете криво, но учените се, да им се обясни как е, какво е, има неща, които не могат да се обяснят. Не могат да се обяснят. Моето име е благо и бремето ми е леко. Защото съм кротък и смирен. Искате ли бремето ви да бъде леко? Смирете се. Укротете се. Станете кротки. Това е 11 глава според Матея. Ние така продължаваме. Ако има някакъв празник, нещо, което може да се отклоним, но по принцип вървиме наред. Защото така Господ ни откри. Защото съм сигурен, аз не съм чувал, 50-60 години съм във вярата, да съм чул проповед върху бедния Лазар и богаташ. Не съм чул. Вие чули ли сте? Много рядко. Много рядко. Защо? И защото просперитета навлиза в църквите. Просперитета, който прави хората горделиви, надменни, високомерни, които казват, сега ще се справим с тоя, сега ще го пратим където му е мястото. Началника на ракетни войски в България, генерал Шипков, след като се помолихме за жена му, като беше болна от рак, и Бог е изцерил от рак, и тя живя 10 години след изцерението, генерал Шипков влиза, мина покрай нас, отиде на тераса, запали цигара, ходи напред-назад, беше около 2 метра висок. Ние като се излезнахме, идва при жена си и казва, имената, имената на тия двама агитатори, имената да ги прата там, където им е мястото. Това са думите на жена му. Знаете ли какво стана? Генерал Шипков се разболя от рак и почина. И майор Николов ме пита, как така стана, че един оздравява, па другия умре? Еми, единия повярва, па другия не повярва. Така стана. Когато единия повярва, той оздравява. Когато другия не повярва, той си заминава. Това става. Така стана. Ако имате въпроси върху прочетеното слово или нещо, което ви човърка или гаделичка, или не сте съгласни с мен, кажете да се чуеме, но ви моля сега, много ви моля, не се занимавайте, защото ставаме за резил, там хората ни гледат от боковете и утре Господ ще ни съди за това, че се караме там във двор. Защото тия хора няма да повярват и ще кажат, бе, тия там евангелисти ли са, какви се само се карат, крещат, викат, какви християни си? Какъв пример давате ти?
Ако ще си карате, карате си тук. Вънка не дайте, да не ви слушат хората. Освен това, не обвинявайте никого. Не обвинявайте никого, защото ние не знаем тоя, който днеска е служител в полицията и милицията, утре може да стане по-добър християнин от мен. Може да се изповяда, може да изповяда греха си и да стане по-голям. Защото Исус, нали, не каза на Юда, ти си Юда Искариотски, ти ще ми предадеш. Един от вас ще ми предаде. Аз ви казах, че е тука, имаше един човек, който седеше там. И аз знам за него, че той е информатор. И аз казах, тук между нас седи човек, който е информатор. Да се покае, защото ще гори в ада. И той стана там отзад. Каза, ако има нещо, прощавай. А, ако има нещо, прощавай, брат Петре. Прощавай ми. Молете се за мене, Господ да ми прости. Ще се молим и за него, Господ да му прости. Но той, когато дойде дома у нас и му казах, надолу по стълбите и изчезна и няколко години го нямаш. Ако има нещо, има нещо бе, брате, покай се бе, кажи бе, аз бех информатор бе. И Бог ще ти прости. Джерджине, не става въпрос за тебе да не ми чизи ти. Там отзад седеше. Господ да му е на помощ. Ама трудно е. Защо? Защото е подписал декларация, че няма да казва, че е информатор. Той е подписал там декларация. И ще го подгони службата, нали, ако каже, аз съм такъв и такъв. А освен това, те му плащат за тая мръсна работа. Нали, идва тук дебне, кой е дошъл на църква и им докладва там. Има ли въпроси, казвай? 13 стих. 13 стих. Да погледнем и 13. Защото там казва, пророкуваха до Йоан, а пък пророк Даниил вижда и края на света и други пророци. Сигурно за пророци, защото за Господ Исус Христос. Законът беше ясно, че той е до... Защото всички пророци и закона бяха пророкувани до Йоан. Всички пророци бяха пророкували до Йоанна. И сега някои хора взимат този стих и казват край с пророчество. Нема вече пророчество. Апостол Павел пише в Коринтяните 12 глава. А други му дар пророчество. Но много учители или фалшиви учители казват, може и днес да има пророчество. Но то не е необходимо. Нали, един брат от Конгрешанската църква е написал една книга за църквата и там тая книга казва, възможно е и днес да има пророчество, но то не е необходимо. От него ли зависи дали е необходимо или не е необходимо? От мен ли зависи едно пророчество, дали е необходимо или... Не, от Бога. А има ли пророчества, които те първа има да се случат? Да. Ами откровението, бе, брат. Ами откровението, дето си е писал тая книга. Ми цялото откровение, то не се е изпълнило, то сега се изпълнява в момента. И ония, които казват, нема вече пророчества, решени са проблемите, хилядогодишното. Съжалявам, че го казвам, но един много уважаван от мен архимандрит, брат Петре, ти се заблуждаваш, бе, хилядогодишно царство е минало. А как бе? Как е минало, бе, дядо, еди кой си? Абе, лобовете пасат ли като волове, бе, брате? Ма, кво искаш да кажеш? Искам да кажа, че в Откровение пише, че лъвовете ще пасат като воловете. Децата ще си играят с змиите, няма да има никакво зло.
Нема да има еди какво си. Други пак, нали, проповядват за Антихриста, че той вече е дошъл, че той е бил той или оня, или че той ще бъде този или онзи. Внимавайте, не се подхлъзвайте по тия пророци. Това са фалшиви пророци. Антихриста ще дойде и той ще седне в Божия храм като Бог и няма да уважи никаква религия, защото казва, той ще бъде католик. Папата ще бъде. Нали знаете, адвентистите, той ще бъде католик. Няма да бъде католик. Защо? Защото католиците казват, че има Бог и вярват в Исус Христос. И вярват. Не може да бъде католик. Ами той тогава ще бъде протестант. Няма да бъде протестант. Ами той ще бъде, вика, такъв турчин. Не може да бъде турчин. Турчина вярва в Аллах. Ема Аллах е лъжлив Бог. Лъжлив, не лъжлив, няма да уважи никакво божество, никаква светиня. Няма да, той ще бъде пълен атеист, антихрист, комунист може да е. Може да е комунист. Защото има комунисти, които не вярват никакво божество. Ето, той е човек отдолу към Арци, каза, моя Бог е Дарвин. Той не вярва в никакъв Бог. Такива хора стават за антихристи. Но не може турчин, който вярва в Аллах, или арабин, който вярва в Аллах, или Нострадамус, който е писал, минавам аз там по край Славейко и гледам една книга. Нострадамус, пророчество за последните дни. Отварям книгата и чета. 1995 година израелската държава ще бъде унищожена. Унищожена ли? Не. Не. 1999 година ще се възцари личността Антихрист. Той ще бъде арабин и ще пие вода на Дунава. Ще завладее до Дунава. 1999 година. Затворих книгата и му казвам, съжалявам, това е пълна лъжа. Ама това е Нострадамус, ти не знаеш ли? Знам. Нострадамус, знам, че баща му, не баща му, дядо му е бил еврейн. Нали, еврейн. И той говори фантасмагория. И хората го четат, ти знаеш ли какво казал Нострадамус? А ти знаеш ли? Знам, казал е лъжи. Казал е лъжи. Кога ще стане? Не знам, брат Патриков ли беше, или с Димчо бехме, като почаха да се карат братята там. Петко и Васко. Верно е, Исус е казал, че нема, ама след Исус като отишъл на небето, Бог му е казал и той вече знае. Той знае и може да каже кога точно ще дойде Антихриста, на коя дата. Същата работа ми каза покойния Тодор Ренчев на вратата там на зъбчето. Брат Петре, ма викам, тук пише, че никой не знае, ни човек, никой не знае, дори сина не знае, нито ангелите знаят, само отец знае. Така пише, така го е казал Исус, докато е бил на земята. Ама Исус като отишъл на небето, вика, Бог отец му е казал, кога ще дойде и той сега може да ни каже, на мене или на некой друг. И той ми казва на мен. Аз съм сигурен, че до година Исус ще дойде. И аз му казвам, аз съм сигурен, че до година няма да дойде. Ама откъде? Ама има неща да се изпълнат, бе, брат Тошко. Има неща, които трябва да се изпълнат. И от тогава минаха 20 години и Исус не дойде. А той казва, до година Исус ще дойде. Идейте ги говори, до година и по-до година, кога ще дойде, какво ще стане. А какво да правим? Кайте се. Покайте се. Покайте се. Иоанн Кръстител точно така казваше. Законът бяха пророкувани, но това са пророците за Исус, че ще дойде. За Исус, той Иоанн Кръстител. Плюс Иоанн Кръстител. Ето Божият агнец, който взима греховете на света. Какво е това? Пророчество. Ето Божият агнец. Но има други пророчества, че Исус ще дойде втори път. Апостол
Павел, послание до Солунците, какво ще стане? Какво ще стане, за да дойде? Хората ще се ожесточат, ще намразят християните. Ще търсят и ще ги убиват и ще ги преследват. Така че пророчествата си продължават, дарбите си продължават. Има един Уилям Макдоналд, който е главният учител на 50-те християни и той казва: възможно е и в днешно време да има пророчества, но те не са необходими. Той казва същото мнение, че пророчествата не са. От него ли зависи? Да. От Уилям Макдоналд. И 50-те християни, те са, той е корифея на християнството, от него той трябва да бъде нашия учител. Може да бъде ваш учител, когато говори истината, когато говори изкривени работи, не го вярвай. Отвърляй го, кой ще да е. Който ще да е, щом говори неверни работи. Така, брат Христо, какво ще кажеш ти по въпроса за... Не, аз също така си го мислех, ама исках да потвърдя. А, така мислиш, че пророчествата продължават. Друг има ли някой да го вълнува? Може ли нещо да кажа да? За пророчествата? Ами, всички знаем, че от 14-та глава, първия стих на Първо Коринтияни, Святия Дух казва, че... 14-та глава? На Първо Коринтияни, казва, че с апостол Павел, че и така, следвайки преди всичко любовта, но купнете и за духовните дарби, и най-вече за дарбата да пророкувате. Исус иска ние всички, цялата му църква да пророкува. А всъщност цялата църква, без изключение, говорим за истинската църква, така че пророчеството е много важно и в съвремието. И още едно нещо само да споделям, за духа на Изавел. Да го прочетеме. Може ли? Стремете се към любовта, показвайте ревност за духовни дарби, а особено да пророчествувате, защото който говори на език непознат, той не говори на човеци, а на Бога, понеже никой го не разбира, а духом говори тайни. Който пък пророкува, той говори на човеци за поука, утешение и утеха. Който говори на непознат език, той получава себе си, а който пророчествува, той получава църквата. Желая всички вие да говорите езици, а още повече да пророчествате, защото който пророчества, по-горе не от оногова, който говори езици. Освен ако ги тълкува, та църквата да получи поука. И така нататък. Искате още нещо да кажете? Ами да, за духа на Изавел. Най-характерната черта на духа на Изавел е, че преследва истинските пророци. Това е. Духа на Изавел, по това ще го разпознаваме, че много мрази истинските пророци, дарбата за пророкуване я отрича, просто мрази това. И това е духа на Изавел. Духът на Изавел. Добре го каза сестрата. Духът на Изавел кого преследваше? Пророк Илия. Какъв беше пророк Илия? Велик пророк. Така че и тук на земята, ако някой получава някакво откровение, то ще бъде преследвано. Ако от Бога, ще бъде преследвано. Ако е духа на Антихриста, ще бъде възхвалявано и издигано в облаците. Затова, ако имате откровение, сън, видение, не го мълчете, кажете го независимо от това как ще реагират хората около вас. Сега, ако сме живи и здрави, вече пуснахме на печат една книга «Отклонението». Там ще видите някои случаи, на които аз съм свидетел, как лидерите на църквите, на евангелските църкви, лидери на православната църква са преследвали откровенията, които Господ е давал на църквите. Как са ги преследвали и какъв е резултата? Какъв е резултата след това? Всички тия, които са се опълчили
срещу откровенията на Святия Дух пострадаха и си заминаха. Защото Бог не се шегува. Той не е човек, за да се пазариме с Него. Не може да се пазари. Той казва и става. Казва и става. Ще ви кажа само един случай. Сънувах сън, че Господ ми говори и казва: иди, кажи Димитър църквата и кажи църквата да се моли, защото на летище София ще стане катастрофа и ще загинат невинни хора. Един пастир от провинцията ще те прекъсне веднага. Ти го попитай. Поемаш ли отговорността върху себе си? Отивам, няма такъв пастир. Обаче след службата не го видях, аз бех отзад. Казвам църквата да се моли сега, да се молиме. Има откровение от Святия Дух, че на аерогара София ще стане катастрофа. Да се молиме тази катастрофа да бъде избегната. И тогава става от ъгъла там първия ред пастир Годжаров и казва: няма да стане никаква катастрофа. Брат Петре, моля те, не занимавай хората с политика. А викам, това не е политика, има някаква опасност да се молиме да не стане тая катастрофа. Няма да стане катастрофа. Ти от колко време боравиш с Библията? От толкова време. Искам да ти кажа, че виденията, откровенията, а пророчествата са за Стария Завет. Така ли викам? За Стария Завет ли са пророчи? Ами видението на Йосиф, земи Мария и бягай в Египет, да, да, и другите, още ангела му се явява. Ами тия плащаницата на апостол Петър, ами един македонец, вика апостол Павел, ами цялото откровение. Знаете ли какво ви каза пастир Годжин? Абе, ти за апостоли се мислиш, бе? Ти за къв се мислиш, бе? Никакъв не се мисля. Ти спред църквата да не се моли. Приемаш ли отговорността върху себе? Той мълкна, избеги и отиде към Амвон. След около един месец стана катастрофата на аерогара София. Един мой колега, папи, загина. Стоянцо беше ранен и много хора загина. Ако църквата беше се молила, Господ щеше да предупреди. Ама Господ не можеше и да предупреди без да се молим. Можеше, ама той иска да се молим. Иначе ще стане катастрофа. Ами да се молим ли за България да не стане? Ама Бог може да направи да не стане земетресение. Може, ама иска да се молим и да се покаяш. Иска да я види бедни хора. Иска да види, че има хора, заради които се стува за да, да за които иска да прекрати. Така че тия хора, които говорят тия и пишат тия книги, и пишат, пророчествата са прекратени. Ето 14 глава, благодаря на сестрата, че ми напомни. То не е само 14, то цялото откровение е пророчество. Как може да говорят? Прекратени са. След написване на Библията нема нужда от пророчества, нема нужда от дарби, нема нужда. Кой ти каза, че нема нужда? Дарбите били само за коринтяните. Така ли? Само за коринтяните. И когато във Франция там един пастир казва: дарбите се отнася само за коринтяните, и брат Пламен казал: ми дай да махнем и коринтяните от Библията. Да. Тогава, що ме е така, да изрежеме коринтяните, да ги махнем. Дарбите се отнасят за всички човеци. Амин. По лицето на целия свят. Така, тук ще прочета сега. Дали нямате нищо против да седна малко, тук като чета. Благодаря ви миналия път за водата. Тук ми донесахте две шишета, тази сестра е заминала, нема я. Уважаеми мили брата и сестри, брат Петър, от името на Сена ви моля да се помолите за нея. Имунитетът на моята дъщеря Сена надминава нормата. По-висок е вследствие на това, очите се издуват
вече трета година се лекува. Лекува се от специалисти, но полза, ако има, малка е. Та ми поръча да се помолите, да се помолите. Това е бележката. Ще се молим за сестра Сена, за очите и за имунитета й. Корнелия, те носили ливан и смирно, чисто злато, пречудния си цар, авторитар, да надарят богат. За кво е пратено това? Поклонниците донесаха злато, смирна и ливан и го подариха на детето Исус. И кой иска да ни каже, той дето го е писал, че ние трябва да носим църквата, злато, смирна, ливан, да носим и да напълним и пастирите да станат да ги позлатим. Това ли значи? Това е Исус, това не са пастирите. Брати и сестри, в Битлем, в църквата, мястото, пещерата, която се е родил Исус, е направена на православна църква. И стените на тая православна църква са от злато. От злато са направени. И сега ви? И знаете ли какво е станало с това злато? Арабите влизат с конете си и с мечевете си, къртат от златото. И затова се е наложило вратата да бъде маничка зазидалица и там трябва да се влезне по-отдолу. Сега има нови, като ходих, не е така, но преди дали години като беше, беше трябва да се наведеш да влезеш, защото иначе влизат конете вътре. И един мой приятел, евреин, ходи в Израел и като се върна казва: абе, брат Петре, ама Исус нали е бил сиромах, бе? Ама какви са тия златни, вика, листа по? Ама той, викам, заслужава най-богатото, най-хубавото, неговата къща трябва да е най-хубава. Ама не, бе, той ни е дал пример, че трябва да бъдем смирени, бе. Защо му е на Исус златото? Бог казва, златото е мое. И елените и сърните са мои. Какво ще ми дадеш, доме Израиле? Носехте ли ми приноси в пустинята 40 години? Какво ще ми донесете? Какво иска Господ? Какво да му занесем? Какво? Греховете си! Да му занесем греховете си и да кажем: това направих, това направих, това направих, Господи. За да ги покрие с Неговата кръв. Това иска. Не иска злото. Знам, ще ме убедите и някои пастири да ме чуят. Някои пастири ми пращат на мене пари. Пращат ми дар. Какво беше дар? Значи, като ми пращат пари, нали, праща ми 100 лева, та той, Бог да му го върне 1000-кратно. Защото това е учението на просперитета. Като даде на Петър Велев 100 лева, ще получи 100 хиляди. Ама нема да стане, не се заблуждавайте. Ние сме свидетели с Димчо на сестра Валентина. Тя имаше такива книги, купища книги, които беше получила от Америка за просперитета. И там пише: давам тая сума от еди колко си евро и лева и заповядвам да мине през какво беше там, през Вселената и да ми се върне 10 000 евро и 100 000 лева. Ще ми се върне, а тя беше закъсала, няма как да си плати консумативите и получаваше такива съобщения, че ще я съдат за това, че не може да си получи. Това е лъжливо учение, не се заблуждавайте. Ама няма нужда вече от това. Дин, Илиан, Елена, Мартин, семейства Митеви, Спасови, Попови, Илко, Лиляна, Игор, за покаяние. Може да се молим, ето тук Бойка, ако е тук, малката ги предлага за изцерение. Можем ли да се молим за покаяние на президента, за покаяние на министерския съвет, за покаяние на
народните представители, за покаяние. Но не може да се молим за един атеист, който не вярва за изцеление. Разберете го това, повтарам го на всеко събрание. Апостол Йоан казва, но не казвам да се молите за човек, който извършил смъртен грех. Не казвам. Защо? Защото напразно ще се моли. Който е извършен смъртен грех, пак апостол Йоан казва, ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Смъртният грех трябва да бъде изповядан. Същото го казва и апостол Яков. И тъй, изповядвайте греховете си един другиму и молете се един за друг, за да оздравеете. Има Слово Божие. А не, ние си ги изповядаме на Бога. Ами изповядайте си ги, ама аз ви казвам, пред мен, уния хора, които изповядаха греховете си, съжалявам, че тази сестра е починала, но тази сестра каза пред мен, че е имала 11 аборта и Бог е изцелил от рак. И тя жива 19-та година беше, сега сме 22-та. 3 години, 4. И може би нещо е допуснала, отклонила се, за да се върне рака. За да се върне рака. Ой, изповядали се пред мене. Изневерявала съм, имам 5 аборта, изневерявал съм на мъжа ми, изневерявал съм на жена ми. И Господ ги изцелява. Оня, който излъжа, умира. Разберете го. Обаче е трудничко, как да признаеш сега, че си изневерила на съпруга си? Как да признае той, че е изневерил на жена си? Еми, трудно е. Трудно е, ама за да живееш, трябва да го кажеш. Така, Мария, укрепване във вярата. Божия план за Израел и за България. За Ана и Александър успех в вземането на изпитите. Аман. Амин. И отзад има малко. Изпитите и в работата и за нов дом. Бог да ги благослови. Амин. Излизайте смело на изпитите, отивайте, Господ ще ви пази и ще ви даде знание и разбиране. Тук дойде една сестра и каза, нейният син се явява за защита на професора, но е много притеснен. Тая една дрека тук да се помолим. Да се помолим за брат Димчо, Господ да изцери простудата му. Димчо е настинал. Да се молиме за Васка, след COVID е получила страхова невроза и безсъние. Да се молиме за Юли, за съпруга и мир в душата му. Амин. Да се помолиме за Мария и изцеление в краката, за Агоп, за съпруга. За Агоп и още един имаше, кой беше? Яков. Подкрепете ме в молитва да се спре миризмата в апартамента ми. Имам болки, стомаха, главоболие, да не ми създават проблеми над мен съседите, брат Герген. На мен ми създават отмоне отдолу, като стане 10 часа и пускат телевизор или луп-луп-луп, гърмат. Антонио казва, не може да се спи от тия съседи, гърмат, много са весели, по цели нощи слушат музики и какво да правиме? Ами ще се молиме. Също тук имаме един списък, ще се молиме по-отделно, ще се молиме за тия душички, с изключение на златото, тук ще го оставиме, защото не знаем. Господ знае. Кажи, брат Христо, ти ще ги прочетеш. Кажете, ако има някой от вас, някаква нужда. Кажи. Брат Пламен иска да събранието да се помоли за неговата, за това, че кракът го боли, или крака, или двата, не знам. И стомаха му. И по тази причина имаше желание да дойде, казва, не мога. Не може. Подути крака. Подуват му се краката. Знам, единия или двата, това не разбрах. Еми, оттичат му краката. Трябва да си провери за харта или нещо друго може да има. Да. Господ да му е на помощ. Да.
Че ти брат ми си. А, чакай, момент. Значи слава на Бога, майка ми. Какво става с майка? Изписаха я в сряда. По-силно малко. В сряда я изписаха. Изписаха? Да. Добре ли? Да, сега се възстановява. Добре. И да се молиме, каза, че в очите е ударило така, отслабнало е зрението. Тя има бердес, лещици, операция преди това си прави, глаукома има на другото око и... За очите, да, перде, да, ако има нещо, Бог лекува и пердета, нали знаете? Има няколко души, които Господ ги и цери. Здравка. И цери пердетата. Леле, Елена. Катя от Пловдив, дето беше. Леле, Катя. Да. Няколко души, на които Господ, нали, сестра Здравка и казват перде. Отива при друг лекар да провери, нали, да не би да има грешка. За съжаление, вика, трябва да потвърда диагнозата. Казаха и, че тя пък имала някакъв очен лекар, близък очен лекар, роднина на наша сестра, отива при нея за проверка, потвърждава се диагнозата. Молиме си за Здравка. Лекарът ѝ дава да пие, да си слага някакви капки на очите. И тя казва, че се възпалили очите и отива при лекаря и казва, бе докторе, да не си объркал, вика, капките нещо, виж какво става с очите ми. Той гледа очите и казва, ма защо ги слагаш тия капки? Ма как защо бе? Нали ти ми каза, че имам перде, ма немаш никакво перде бе. Немаш никакво перде. Къде е изчезна пердето? И Господ го премахна. Господ го премахна. Казвай, брат Христо, че ти. За покаяние на Йосиф, кръвен брат на Хилда от Израел, защото той е колко години вече на количество. Сега, и той, ще се молим за Йосиф, но какво прави? Нали, тя казва, че брат Илия Миланов е ходил там и е стоял една седмица при Йосиф. Не е получил изцеление. При Илия Миланов е стоял една седмица при Йосиф. Хилда сестра му е докарала от Мексико някакъв шаман там да го чисти. Каза еврейка ли? Чакай. Да го чисти от разни магии. Но нищо не се е получило и сега някакъв индиец. Тя друго ми каза. Ти прочете ли това? А какво пише това? Какво беше? Пише, че индиецът му го прислужва, обръща го, храни го и така. А, индиецът му служи. А освобождават магия, това може го е правила. Но сега тя ми казва и ми пише там в интернет, аз съм ти го буквално там записал в файла, че наша вика еврейка, тя така си знае, тя се е молила за очистване от магии. Така се и учат. А, не съм на това. Я се питал, християнка ли е? Не е християнка, тя ли е? Ама добре, нема ли еврейка, там е ми индиец, ще го обслужи. Не знам. Той индиец ще му говори за Буда. И сигурно има там Буда, да, парички. Не знам. Ти ще пишеш. Какво ти пишеш, аз ще Буда? Аз ще разправам с ним. Не може да стане така. Аз колко пъти съм ми писал и сме говорили. И сме говорили, дай ми телефона на брат ти бе, абе дай да се помоля. Не, ела ти тук у нас, ще седиш една седмица. Ма нема да седа у вас сега, дай ми по телефона, ние се молихме за жена, която беше парализирана с чупен пети прешлан. По телефона от Сан Франциско и Бока и Цери. Защо трябва да ходя сега в Израел? Дай ми телефона. Ама той не иска. Еми, като дойда там и той не иска, нищо няма да стане. Но той не иска. Е, как да стане? Аз се разбирам, той е брат. Ама ела, като дойдеш ти, той може да се съгласи. Плащам ти, нали? Всичко плаща. Жената иска да отида да седа една седмица там. Ето Илия Миланов ходе, седа една седмица и нищо. Защо нищо? Защото Бог иска да повярват. То не става така. А по телефона, колко души сме се молили по телефона и други хора от България. Тук се молиме по телефона и човек се обажда, че се оправил и е оздравял. Нали? Какъв беше Христо от Бургас? Наркоман. Край с наркоманите.
наркоманията. Друг по телефона да ми се обади, ще се молиме с него. Нема нищо страшно, ще му кажа: Йосифе, здравей, здрасти, аз съм християнин, аз се моля за болни, искаш ли да се помолим? Дай сега да направим едно отричане. Защото аз съм сигурен, че там има наследствена обремененост. Отде да знам баща и на Хилда какви ги е дробил тук в България. И ако е бил някакъв информатор, и ако е предал някой християни, и удара идва върху сина му. И той трябва да каже: обичам, почитам баща ми, той е починал, но се отричам от греховете му. Това го иска пророк Езекиил. Отричам се от греховете на родителите, от греховете на баща ми. И тогава резултатът идва. Колко е страшно това! Дай ми телефона да поговорим. Не, не, ако дойдеш, какво да дойда? Да дойда и само да се разхождам. Давай натам. За сестра Здравка, ще ходиш преди. Да, последно, да. Тя каза да представя болки в кръста. Добре. Сестра Бол... Таня, аз това съм оглеждал, не я виждам. Яма е Мария. Тя ми се писани в интернет. Последици там нещо, грип, и също има проблеми здравословни, да се молим за нея. За три възрастни сестри. Сестра Лиляна, сестра Павлина и сестра от София, за здраве, сили, защита и спасение на домовете. За брат Веско, за него и баща, пък и за майка. За здраве, сили и спасение. За брат Петър Чакъров, за милост към тази душа, години наред. Става така. За сестра Христина, майката на брат Георги Цеков, за чудо и за спасение и за изцеление. Също така за сестра Круш и сестра Петка, добре, смисъл, че тя ти се обаждала. За здраве, сили, защита и спасение на домовете. За сестра Фиданка, не я споменахме, за нейното пълно изцеление и освобождение. За брат Александър Горна Раковица, за здраве и защита на дома. За свещеник Димитър, не ми е писано, пак за здраве, за възстроение на очи, той е минал през операции, и за защита на служението и домът му, защото той... Значи там има това проблем. Заведение, аз му пия, не работи това заведение, откакто има тия COVID-мерките. За сестра Иванка от Гърция, тя ти се обажала, брат, това, за очите и за здраве. За този мъж Алеш от Португалия, за пълно служение и защита. Сестра Галя Шевченко, за здраве и защита на дома. За брат Петко от Англия, за милост, за него и цели му дом. Амин. За брат Мирослав и за него. Амин. Представяме за... за милост, за здраве и защита. И за сестра Елена, тя ми се обади сега по край празниците, те са вън на рака, казват, но не казва нищо. Се молим за защита и при нея. Защита. Благодарим. И ще пак говорим на Господа за милостта му, че нямаше голям студ и мраз до сега. Молим за подходящи условия, да има достатъчно хляб, зеленчуци, плодове, ако има, пък да не ги изнесат грабителите. Тогава, като има за сиромасите, има и за нас. Амин. И за трите неща, които ми казвам още 5-6 години, за покаяние на народа ни, за освобождение от духа на Антихриста. Амин. И за защита на беззащитните, които нямаме защита освен от Господ. Амин. За управниците, ако ги оставим така, правят какво си искат, църквата трябва да се върне за покаяние предишко на управниците, и тези, които искат да вършат правда, пък ги е страх, Господ да ги насърчи, да вършат Неговата правда, и тогава и косъм от главата им няма да загине. Това е. И за мен е моите нужди, Господ ги знае. Амин. За работа на Валя, Веска, Мариана, Станимир, Господ да ги благослови с работа, това е молитва по Божията воля. Имам високо кръвно и захарен диабет, сестра Роси. Милост за сестра Роси. За Явор и Мартин да израстват в вярата. Амин. За покаяние на Александър и Станислав и техните семейства. Подкрепете ни в молитва за дете, Донка и Ники. Амин. Господ да ги благослови с чадо. Подкрепете ни в молитва за дете Мариана.
Амин. Добре. Така, да се изправим. За Елин била настинала. Елина е била настинала. За Ели и Светла, благодари за молитвите. Коя е ли? Еми е ли нашата? Пълничката. Да. Настинала. Настинала е. Тя каза, че ще дойде, въпреки това може да дойде, но ми каза да се молиме за нея. Добре. И Светла благодари и иска за досегашните молитви и моли пак за застъпване, за молитва. И аз и тя е традиция. Славчо, има шум в ухото, да се молим, той шум да се махне в името на Исус. Амин. Амин. Ще се помолим за Славчо. Добре. Нека се молим. Който може да става, който не може, е болен, може да седи, като се измори, също може да седне, не се притеснявайте. Господи, слава да бъде името Ти, намираме се в Твоето присъствие, Душе Святи, Ти си животворящ дух, Ти носиш живот, Исусе, Ти дойде, за да донесеш живот и то живот в изобилие. Амин. Ние знаеме, че нашия враг идва за да излъже, да измами, да открадне, да убие и да погуби. Запрети му, Господи. Амин. Да няма власт. Амин. Над църквата Ти. Амин. Над чадата Ти. Амин. Ние Те молим да ни помилваш, да ни простиш всичко, каквото сме съгрешили до този момент, съзнателно и несъзнателно. Да, Господи. Да благословиш нашите родини, нашите близки, да ги помилваш, да ги привлечеш към себе си и да ги направиш Божи чада, ако вече, ако още не са станали, да ги запишеш в книгата на Небесното Царство. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за България, да опазиш страната ни. Да опазиш страната ни от вътрешни междуособици. Милост Господи. Да не се карат управниците, но да бъдат единни. Да се разбират. Да опазиш България от катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани и други бедствия. Същото Те молим и за Израел. Господи, ние вярваме, че Сатана е много разярен на Израел, мрази Израел, както мрази и църквата, както мрази и мен. И аз чувам от устата на обладани хора, мразете, мразете, но благодаря Ти, че Ти ни обичаш. Омразата на дявола няма да ни навреди. Моля Те също така, омразата на дявола да не навреди на Израел. Да не навреди на България. Господи, молиме Те за Твоята любов към Израел. Това е Твоя народ, Господи. Моля Те да ги опазиш от всичките им врагове. Молиме Те да опазиш България от всичките ни врагове. Слава да бъде на името Ти. Амин, Господи. Молим Те, благослови всички ония, които разнасят благовестието. Амин. Които разнасят Библия и Евангелия. Амин. Които дръзват да кажат на своите съседи: Христос възкръсна. Амин. Молим Те, Господи, да благословиш свещениците, пастирите, дяконите, митрополитите. И особено Те молим и за патриарха, който има проблеми с белия дроб. И цари белия му дроб, Господи, и помилвай го. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи, че това възкресение Христово почти всички телевизии предаваха моменти от служенията на
Възкресение Христово. Поздравяваха се с Христос Възкресе. Амин. Това го виждам аз, когато помня, че само се подиграваха по телевизията. Сега започнаха да се променят. Защото ти, вярвам, че действаш в сърцата им и страхът от комунистите изчезна. И мнозина сега, които са били тайни християни и са се страховали и срамовали да изповядат името ти, сега придобиват смелост да кажат слава на Бога, Христос възкръсна, наистина възкръсна. Господи, смили се над българския народ. Милост Господи, смили. Молим и ти сега да погледнеш милостиво към тия души, които ги прочетах. Сега те молим и за Славчо, премахни шума в ухото му. Амин. Да изчезне от ухото му. Душе глухи, в името на Отца, Сина и Светия Дух, ти заповядвам. Напусни ухото на Славчо. Амин. Вън от ухото му. Амин. Напускай ухото му и отивай там, където Бог ти е определил място. Амин. Господи, страшно и чудно си сътворил нашите уши, за да чуваме гласа на людите, да чуваме гласа на проповедниците, на свещениците. Благодарим и те, Господи, и те молим и състуй за сестра Лили и цири ушите. Амин. Молим и те, Господи, за всеки намален слух, възстанови слуха ни. Молим и те, Господи, за тия душички, двете семейства, които искат да имат деца, благослови ги, Господи, с чада, отвори отровите на жените. Ние сме свидетели на такива люди, които беха надарени с чада. Някои се молиха много години, но в крайна сметка те се радват на благословение с дечица. Благослови ги. Молим те за Явор и Маргарита да израснат във вярата. Молим те, освободи Роси от кръвното и нормализирай захарния диабет. Молим те за работа на Валя, Веска, Мариана и Станимир. Молим те, Господи, смири се на Гергин. Явно това е демонично присъствие, а може и да му правят нещо с тая смрад, която се явява нощно време в апартамента му. Имаше нощи, в които тая смрад изчезваше, но отново се е появила. Смамри тия съседи, които му създават проблеми и шум. Вразуми ги, Господи, да се покоряват на наредбите след 10 часа, да не се вдига шум. Амин. Моля се и за моите съседи, вразуми ги, след 10 часа да не пускат такава музика. Молим те, сестра Мария, и цери краката, и тя идваше между нас, сега краката и са болни, и цери Агоп, благослови го с съпруга. Молим те за сестра Веска, след COVID е получила страхова невроза и безсъние. Молим те за брат Йоли да промисли за подходяща точно за него съпруга, да му дадеш мир и спокойствие. Господи Исусе, смили се за брат Димчо и изцери го от простудата. Ето той работи в големи помещения, изпотява се, после го духва вятъра и така настива. Моля те да го закалиш и да го пазиш от простудата, сега го изцери, затопли го и изцери го съвършено. Милост за Дин, Илиан, Елена, Мартин, семейство Митови, Спасови, Попови, за Илко, Лиляна, Игор. Подари им спасително покаяние. Милост за Мария, укрепи вярата им. Милост за България и за Израел. Милост за Ана и Александър.
Господи, помогни им да си вземат изпитите и да си намерят подходящ дом. Амин. Молим те, Господи, за Сена. Надминава нормата, нейния имунитет. И това е причина очите й да се подуват. Вече трета година я лекуват. Сега те молим и за това момиче Сена. Докосни я, Господи. Нормализирай тоя висок имунитет. Откъде е дошъл тоя висок имунитет, явно е предозирана с някакви може би лекарства. Но ти си мощен и силен да я изцереш, да я помилваш. Смири се за нея. Молим те, Господи, за Кристина. Тук ли? Тук е. Тук е отзад. Криси, Бог да те благослови, да те изцери и да те развърже. Господи, освободи я от това насилие на лукавите духове. В името на Исус напуснете Кристина. Господи, изцели дай на сестра Розалия. Милост за Мартин от Велико Търново. Дигни го от леглото. Милост за Стефана, биполярно разстройство. Милост за Кънчо, майка му и брат му. Милост за Ана, болна от Паркинсон. Милост за брат Тодор, главоболие и натрапчеви мисли. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Милост за Петя и цели коляното и окото и Господи. Милост за Мариола, Димитър и Иван. Милост за Стоян, за Даниел и майка им Таня. Милост за Василена, милост за Надежда и Виктор за дете. Милост за Валерия и царени освобождение. Милост за Наско и Деси и сина и Михаил и цели го съвършено го освободи. Милост за Иванка, Ради и Гърция, за Танио и брат му, Танио, брата на Ради. Милост за Валерий дома и чадата в Германия. Милост за Цветан, Лиляна и Цветана. Милост за брат Методи и дъщерите му в САЩ. Милост за Василка за изцерение. Милост за брат Георги и семейството му в САЩ. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им. Милост за свещеник Димитър, Танка и сина им Кирил в САЩ. Милост за Мария Шторм, децата и внуците им в Германия. Милост за Никола, Русица, синове, снахи и внуци в Чехия. Милост за Хавина, баща и майка им в Англия. Милост за Ана, Тодор и Хери. Милост за Васка и сродници, милост за Натка от Ловеч, милост за Имела и цария Господи и цария ръката и крака й. Милост за Петя щитовидна жлеза, милост за Елия и цари щитовидната жлеза. Милост за сестра Гинка, за Димитър и Божидар. Милост за Роси Ганева и цари щитовидната жлеза. Милост за Велислав, проблеми в говора, 5 годишен. Милост за Таня, Танио, 4 годишен. Милост за баща им Танио, който е братовчет на Ради. Милост за брат Павел от Ямбол, проблеми с нервите. Милост, Господи, за сестра Кичка от Хасково. Милост за брат Павел и сестра Теодора, сестра му Теодора. Милост за Йосиф, Хилда, Зелма, Грета и Тора в Израел. Помилвай го, Господи, Йосиф, получил е инсулт преди години. Дай му смелост да ми се обади по телефона, да се чуеме, да поговориме. Милост за Русица, Йонка и Ангел. Милост за Юлия от Плевен. Милост за сестра Верка, за Симеон. Милост за Димитър и цари крака му, палеца му. Милост за сестра Сашка от Плевен. Милост за Маргарита от Плевен. Милост за Петка и дъщеря и внуците от Добрич. Милост за сестра Здравка, слух, зрение и кръста. Милост за сина и Жоре и дъщеря и Яна и семейството й. Молим те за Кристина и Емилия. И двете сестрица от шизофрения и за родителите Теменушка и Никола.
Милост за Александър, Евгений, Павлина и Росен. Милост за Цецка, Васил, Иво, Цветанка и чудата и Антоанет. Милост за Вани и дъщеря й. Милост за Тимчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, Том, чудата им, зетовите и внуците. Милост за Панталей, Теменушка и Христо. Милост за брат Минко и Цветана от Троян. Милост за брат Пламен и цари краката му и цари стомаха му. Помилвай съпругата му Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел и Кристиян. Милост за Мария, Зарко, Емилия и Радослав. Милост за Мария Тервел и Йорданка. Милост за брат Георги, Теменушка, Петър, Алица и Павел. И съпругата на Павел. Милост за Йоанна и Кирил. Господи, цари Йоанна, миналия път казаха, че е настинала и е болна. Милост за сестра Ценка и съпруга е мил за децата им и внуците им. Милост за Яни от Бургас, милост за Николай, за задумяване. Милост за семействата, за семейството на брат Мариус в Горна Оряховица. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили в Пещера. Милост за Елена и тримата и синове болни от шизофрения. Милост за Методи, майка му, баща му и сестра му. Милост за Светлин, дома, децата му и родителите му. Милост за Атанас, болен от шизофрения. Милост за Бойка, дъщери, зетови и внуци. Милост за брат Тодор и дъщеря му. Милост за Паришка от Бидни. Милост за Норчето, съвършено и царение и нормализиране на желязото. Слава да бъде името Ти. Господи, милост за всеки един от присъстващите. Сега Те молим, Души Святи, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце и изпълни ни със силата Си. Ние вярваме, че Ти си дошъл на това събрание, че Ти си тук, Души Святи, и затова Те молим. Изцери ни и помилвай ни. Изпълни ни с присъствието Си. Изпълни ни с силата Си, Души Свята. И молиме Те, и царявай. Слез между нас. Влезни между нас. Влезни в сърцата ни. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай трахеи. Изцерявай хранопроводи. Изцерявай жлъчки. Изцерявай черни дробове. Изцерявай бели дробове. Изцерявай панкреаси. Изцерявай стомаси. Изцерявай язви. Изцерявай колити, гастрити. Изцерявай бъбреци. Изцерявай генитали. Изцерявай кожни заболявания. Топявай тумори. Топявай ракови образования. Изцерявай кости. Изцерявай стави. Изцерявай жили. Изцерявай мускули. Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай психични отклонения. Освобождавай от страхови неврози. Слава да бъде името Ти. Изцерявай от психични отклонения. Изцерявай душите ни. Изцерявай духовете ни. Изцерявай телата ни. Алелуя! Слава да бъде името Ти. Ние се отричаме от Сатана. От духа на Антихриста, от духа на лъже пророка, Господи, освободи България, от духа на Антихриста, освободи България от този дух на безбожие. Слава да бъде името Ти. Молим Те, Господи, помилвай ни,
благословени и царени от всяка болест и от всяка немощ. Слава да бъде на името Ти. И сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръства в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, живот горящия, който от Отца изхожда, когото се поглавиме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот във бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи, които символизират телата на болните. Моля Те да ги осветиш, мини през тях, души святи. Моля Те, освети телата, които ще приемат тези дрехи. И когато бъдат поставени тези осветени дрехи върху телата на болните, заповядваме ви, болестни духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас и никога не се връщайте повече в тях. Амин. Славчо, не може да разбрах за какво е за Славчо. Само име да запомних. Един голям ключ и Библията има ключалка и тръгва ключа към ключалката в Библията. Славчо, чети, или да ти чете някой стихове от Библията и да ти се отпуши така ухото. За съседите ти, брат Антонио, пише молитва двама съгласие. За кое това? Да. Заето имат проблеми с съседите и брат Антонио има проблем с съседите. Двамата, като той се обади, молитва съгласи на основание Матея 18:19. Ако двама души тук на земята, пусят каквото и да е, каквото и да е, ще им даде от това, което е на небесата. Така ми се дава. Добре.
За сега сестра ли беше, не, за имунитета? Едно, момиче има проблеми с очите, под улица му се очите, защото имунитета му е много подсилен, може би изкуствено е подсилен. Ай. Той има такива лекарства за подсилване на имунитета. Не са повече от това. Нека да завърша, пък ще кажете и ви, ако обичате. Значи, виждаме едно, сега по Великден ги рисуват едни сърца такива, червени обикновено. Виждам едно такова сърце, ама светло червен стана, тъмен и се така в една сянка се скрив. Нарисувано сърце. Еми, има някакво колебание в сърцето на майката, може би. За шизофрения ти два пъти си моли. Първият път. Има дали... две сестри, които са рождени сестри. Става въпрос, дали за едно и също семейство, защото първото, когато се моли, за първото това семейство, не е ясно, ще го кажа, нещо, виждам като някаква черна птица, а така виждам отдалече, имам чувство като изкуство на черна птица, ама, която се крие. Ами, не е изкуствено, защото не са добре и двете миличките. И накрая за дрехите, тук аз избягвам да гледам такива военни новини, обаче гледах там през християнския сайт как руснаците по колони военни коли. Дълго колона военни камиони. Да, по шосета, дълги. Сега така виждам една така колона, ама вече изхабени коли вече заминават на някъде. От мене тръгват на нека, не към мене както. Ами да си заминават тия болести и духове. Да се махат от болните, които дрехите ще бъдат. За Израел. Израел е тежък камък и който се опита да го повдигне, ще се изкиляви. Каза, семейства, които искат да имат деца. Значи виждам едно пораснало момиченце, което тича, скача и се радва. Амин. За Димчов. Виждам един тежкоатлет, който вдига тежести. Не му се моли на беса. За Христина. Един пумпал се върти. Ами върти, а врага я върти. Жена, която има трима сина с шизофрения. Значи виждам една маймунка, понякога съм виждал така да разхождат по улиците мъже с маймунка вързана на верига. Свират и маймунките върват с тях. Ами аз мисля, че не е маймунка, е дявол. Да, нещо такова. Дявол има в този дом. Трябва да този дом да се очисти, да се огледа, да се види откъде има власт, откъде взима база. Изцерение на различни видове болести. Виждам един комбайн, който жъне. И за дрехите излетяха изтребители и започнаха да правят фигури във въздуха в небето. Амин. Това... Вярвайте, че молитвите за дрехите са отлетяли в небето, а също и бележките тук, които се молихме. Бог чува всяка дума и какво иска от нас да се смирим. Защото моето иго е какво? Благо. И леко. Леко игото. Защото съм какъв? Кротък и смирен. Смирете се пред Бога. Смирете се. Господи и по-големи наказания заслужава. Но Той е верен. Той вижда, няма да ни даде по-голямо изпитание, отколкото можем да издържим. Ако му се доверява. Кажи, Пат, ще го да кажеш. Искам да благодаря на Бога за това, че се грижи
за жените, които са бременни и за жените, които наскоро са родили. Благодаря на Бога, защото прави чудеса. Много благодаря на Бога. И дай Боже тия, които искат да имат деца, за да бременеят и да си родят не по едно, по повече от едно. Повече от едно, да. Имаше един брат Стоянчо, който замина за Германия, те имаха едно детенце, но искаха да имат още. То стана на 12 години. И църквата се моли. Молихме се за Стоянчо и Ели. Един ден се извъня. Апартамента ми отворих и те носят едно бебе, сложиха го на масата. Ето го тоя, за когото вие се молихте. Слава на Бога! Господ ни го даде след 12 години след това детенце. Но това момченце се ражда с аномалия. Няма връзка между дебелите и тънките черва. И той се обади, ние се молихме. Господи, ти си мощен да извършиш чудо. Ти възкреси Лазар. И наистина става чудо. Там, където са се допирали дебелите и тънки черва, се получава перфорация. Кой прави тая перфорация? Израства едно малко черво, което свързва тънките и дебелите черва. И когато лекарите, когато брат Стоянчо казва на лекарите, е сега това не е ли чудо? Лекуващия лекар казва, е, тя природата се компенсира. Тя природата се компенсира. Ей, тая природа. Природата създаде това. Природа. Как мъртвата природа ще създаде? Как мъртвата природа ще създаде? Но слава на Бога, това момченце е живо и здраво. И наскоро след това момченце, след една година се обадиха от Германия. Имаме си още едно. Слава на Бога! Татрички, да са им живи и здрави. Град Есен, ако се не се лъжа, се казва. И добре, някой друг да прослави Бога, ако има откровение, ако има видение, ако е сънувал сън, моля ви се, имайте свобода тук, не навсекъде, ще имате тая свобода. По църквите искат първо да кажеш видението на пастира, първо да кажеш съня на пастира, па той да прецени. Казвайте, не се притеснявайте, ако сте сънували сън, ако сте имали видение, не се притеснявайте, не бойте се, няма нищо страшно, не си виновен, че си сънувал такъв или инакъв сън, или си видял това видение или онова видение, или си чул глас. Сега аз съжалявам, че вчера бех на село и през нощта ми беше малко студеничко, там аз съм запалил печката. Но като си легнах, така завих се, имам една голема шуба. Панчо ми подари една шуба. Не знам дали помниш. Една шуба, турска ли, каква е, ама то под колената. И си легнах, и като ми си запя една песен, и като почнах да пея, и така пях, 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 и така заспах. И сега обадих се на Димчо. Коя е тази песен? Кажи я. Ми забравих я. Нещо е свързано с Възкресението, но... Да не е някой от песнахите, които ние пеем. Не мога да си спомням сега. Та, ето така Господ ни успокоява и ни насърчава по един или друг начин, когато сме сами, когато ни е студено, когато ни е топло, Той може да ни насърчи, да ни защити, да ни опази, да сме живи и здрави. И така Бог да бъде с всички нас, да ни пази. И брат Тодор иска да каже. Ами, няма да е излишно да се поздравим с това, което
Христос възкръсна! Христос възкръсна! Христос възкръсна! Слава! Едно време се поздравявахме 40 дни. 40 дни до възнесение Господне. Така се възкръсява, така се поздравява. И това Христос възкръсна, не ли ли насърчава, не ли ли ободрява? Ободрява. Еми добре, да завършим. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овцете, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, Амин. За да изпълнявате волята му, Амин. Като върши у вас каквото му е благо угодно, Амин. Чрез Христа Исуса, Амин. Нему слава во веки. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовите ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата му на това място. Амин. С църквата му в град София. Амин. В цяла България. Амин. В Израел. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.